Здравейте, днес ще снимаме бившите релси на трамвай номер 6 и са бивши, защото ги няма вече. Ето го какво е горе-долу сега. Преди тук е имало релси. Ама то не свършва. Смисъл, като че ли е безкрайно. Тук строят нещо, тук е улица. Ето тук е имало завой. И да, тук свършва. Но ще ви покажа един друг участък. По-късно. В смисъл, в това видео сега. В смисъл, за мен ще е по-късно, за вас ще е сега. Не си тръгайте от видеото. Ето я и другата част. Извинявам се, ако съм тих, но ще говоря по-шумно. Ето ги релсите там. Значи тук е другата част, където минава 6 трамвай 6. Ето ги релсите там. И ето тук свършват релсите и става нещо. Тази бус лента почти не се използва от автобуси, а от хора. Релсите са били на мястото на този път. Но сега минават тролеи и автобуси. Също и хора. И тук е било краят на трамвая, както и на това видео. Айде, чао!